Горе за тренера, станах на 27. Картината показва как когато си спокоен и когато си в контрола на действията си, винаги можеш да биеш някой, който е много по-скилнат от тебе. Така че доброто срещу лошото и тук с китайски букви джуджицу. Брутално. Подарък за тренера. Много яка картина Вяра нарисувала. Да, каза ми Мирчо, страна уникална е, брат, уникална е. Вижте, обратно е. Ето така. Да. Ма той ми каза, че може и на двете страни, Мирчо. Може да. Реално и аз за това е такова. Много яко. Трябва да опаковам друг. Има ли някой съблекаването още? Вяра Артс. Много важно от кой е. Най-добрата художничка. После мога да покажеш долу другата картина, Фуджито. Пак е нарисувана от нея. Благодаря за този страхотен подарък, който е от едно от момчета, които тренира при мен, Мирчо, по повод рождения ми ден и изработена от Вяра Христова. Също благодаря на нея за страхотната рисунка, която представлява доброто и злото и как доброто винаги побеждава злото, независимо как ще обърнем картината. Така че благодаря за страхотния подарък. Също така долу картината е отново изработка от нея Фуджи планината, която мисля, че се вижда в предишните видеа. Ус! Всички тук сте. Ус! Добър вечер, момчета! Радвам се да видя пълна зала тази седмица, тъй като миналата седмица нямаше. Днес е вторник, продължаваме си над гард паса този месец, като ще продължа с някои от нещата, които сте правили последно с мен и оттам нататък ще надградим днес. Ус, всеки да се намира място и да стартираме, бойс. Let's go! Супер, пичове, поставя на краката. Оп, малко свичове тука. Така. Супер, оп, без ръце. Изправяме се с таза напред. Оп, малко ставане технични. Сменяме от едната страна на другата. Поставяме единия крак, изритва и минава под мишницата. Сменяме така от всяка страна. Супер, момчета, оставаме долу. Така. Казахме, сложили сме противника по гръб, дошли сме в страни. Застанал съм в трайпод, слезнал съм тук ниско долу. Веднага блокираме кръка с коляното. Сега свободната ръка търси. Ако може да бръкне тук отдолу под мишницата, не искаме, ако той ме рамкира тук с ръката, да го хващаме пред тук 5 минутки ще се радувате с противниците си. Единия 2 пъти, другия 2 пъти, без значение. Вие си определяте на колко време ще се сменяте. Слагаме го по гръб, идваме отстрани, той възстановява, сменяме, захождаме. Окей? 3, 2, 1. Виж Гена. Виж нещо. Хващай ратката, закачи тежката. Хващай така кръка, защото тук не си ефективен. Ще прибери го, за да мога дойш тук да ти е залепен за гърдите. И сега ще отварям с таза, оп и забивам главата към гърдите му, идвам тук в трайпод. Вече според зависи какво ще работи той с краката, ще търся от тук да уча да го пасвам. Окей? Така ми те точно така. Оп, издърпваш кръка. Браво, момчета.
Сега това, което искам от вас е 2 минутки единия, 2 минутки другия, само да поставяме противника по гръб, тъй като първото най-важно нещо, когато минаваме гарда е, казахме да го поставим по гръб, винаги го повтарям и продължавам, защото някои забравят да имаме контрол тук дали над ръцете, дали ще хващам отдолу ахилеса или ще изпълнявам и двете неща едновременно, няма значение. Следващата стъпка, щом съм го сложил по гръб, винаги е да имаме контрол над глезените, като искаме да променяме ъгъла и да сме отстрани на противника. Не искаме да сме срещу него, макар че днес ще направим и ситуация, когато сме точно срещу противника. Най-важното нещо е винаги да променяме ъгъла и да искаме да идваме далина, да гледат към него, независимо къде е, да стъпва примерно на рамото, да възстановява. Точно така, а ние искаме да захождаме, да контролираме краката, ръцете, да слизаме долу в трайпод, да търсим да скриваме коляното под мишницата и веднага от тук да скопчаваме ръцете за бодилок. Казахме най-важното нещо. Ще направим някакво такива рунда за загрявка. Окей? 3, 2, 1. Айде, пичове, по местата. 2 минути единия пасва гарда, после 2 минути другия пасва гарда. Окей? Това, което се изисква от тези отдолу е само единствено guard retention. Да не позволяват противника отгоре да достига до сайд, маунт или каквато и да е било доминираща позиция. Стават без съпротива. 2 минутки единия, 2 минутки другия пасва. Сега само единия работи 2 минути. Само единия работи 2 минути. Целта е технически да работим върху нещата. Да усетите противника и да усетите движенията му. Да контролираш глезените, да стигаш до сайт и норв-сауф. Така, 2 минутки единия, 2 минутки другия. Смяна, момчета. Това, който беше отдолу, минава отгоре. Контролираш тук краката, нали? Или ходилата. Може и тук да си. Идваш отстрани и сега се опитай или да ги избуташ в тази посока, че винаги искаш колената. Тебе, ако се така краката, аз ще избутам и ще пасна. Ти трябва да държиш винаги тук колената по-отворени. Хоп. Ръцете рамкират и не си по гръб, а винаги си настрани. The secret juice.
Това очила си има много хубаво два пъти. С кой беше с ватката. Това трябва да качиш, брат, да ми го прачиш задължително. Добре. Това ще го отбелязвам цял живот на сторието. Може да ни подкрепите, като се абонирате за канала и харесате това видео. Ус!